Здравейте, приятели! Ако ви се хапва баничка, попаднали сте на правилното място, защото днес, заедно с моята половинка, ще приготвим баница с прас и тофу. Рецептата е доста лесна и вярвам, че няма да ви затрудним. Както виждате, работният процес вече тече с нарязването на предварително измития и почистен прас лук. И преди да продължим към необходимите съставки, искам да отбележа, че е важно да използвате тофу, което да не е овкусено допълнително, за да може максимално да приеме от аромата на праза и подправките. Също така и да не бъде екстра твърдо, познато още като фърм тофу. И така, за рецептата ще са необходими предварително натрошени 400 до 500 грама тофу, един пакет кори за баница, аз използвам пълнозърнести, мазнина, в случая олио, чайна лъжица и половина сол, четвърт чайна лъжица черен пипер, половин чайна лъжица червен пипер и 5-6 стръка прас, или около килограм и половина. Взимаме си дълбок съд, добавяме мазнина и пускаме котлона на умерен огън. След като мазнината се сгорещи, внимателно добавяме лукът, поставяме капака и го оставяме да се задуши за 3-4 минутки. Следва да добавим подправките и солта. Разбъркваме и отново задушаваме за няколко минути или докато омекне лукът. Както виждате, обемът значително е намалял, което е добър признак, че е време да добавим и тофуто. Разбъркваме и оставяме нашата смес за още няколко минути, за да се овкуси хубаво. Пригответе си тава, корите, мазнината и сместа. Като започваме с разгъването на корите и намазването им с 1 до 2 супени лъжици от мазнината. Разпределете хубаво мазнината върху корите. След това и от 5 до 7 лъжици от сместа. За да стигне и за да бъде равномерно разпределена плънката в цялата баница, ви съветвам да преброите колко кори има в пакета ви. Разделете на 2 и ще получите частите плънка, които са ви нужни. Стигаме и до най-забавната част за мен, а именно завиването на баницата. Хващаме 2 кори едновременно и ги навиваме внимателно на руло, след което навиваме рулото на спирала. Намазваме си дъното на тавата с мазнина и поставяме кората си вътре. Следваме същите стъпки, докато останем без кори или плънка. Ето така изглежда баницата, като тук е момента да вметна, че преди да я пъхнете във фурната е хубаво да я намажете отгоре с олио. Печем на 180 градуса в предварително загрята фурна без вентилатор до постигането на златист цвят, което обикновено отнема между 30 и 45 минути в зависимост от фурната. Ето така изглежда готовата баница. Това е всичко от мен. Надявам се рецептата да ви е харесала и бон апети!